Постановката е съвместна продукция с Берлинската опера. Оттам са и дарените 850 костюма. Романтичната френска Гранд опера се поставя за първи път на Балканския полуостров. България дори не е разполагала и с нотен материал на произведението, който се оказал с обем на малък хладилник, споделил диригентът маестро Ивайло Кринчев. Гранд опера е наистина голямата френска опера, която задължително има огромно и разгънати балетни сцени. Само балетните сцени са от порядъка на 20 на минути в тази опера, а целият обем на заглавието е около 4 часа и половина. Самия Вагнер се е учил първите му стъпки от Майербер. И това е Гранд опера, но никой от театрите в последните години, имам предвид от края на 20 век и началото на 21 век, където това заглавие получи някаква реабилитация в оперните театри. Имам предвид, че започна по-често да фигурира в техните афиши, не разбира се чак толкова много. Използва пълната версия. Пълната версия винаги търпи някакви редукции, като тази версия, която ние сме направили с режисьорката Вера Немирова, е типично наша авторска версия, в която сме се постарали да не губим естеството на разказа и да оставим най-красивите музикални моменти, които наистина съществуват в тази опера на Майербер. Операта Африканката е огромно предизвикателство за целия творчески екип и особено за солистите. Партиите са буквално на предела на певческите възможности. Но едновременно с това те са изпълнени с прекрасна мелодика, независимо от сложността, с която са изградени, и могат да представят певеца в една прекрасна светлина, когато той се умее да ги покрие. И това е следващото, което трябва да кажа, че е много важен солистичният състав в едно такова заглавие. Това е всъщност лицето на операта. Радвам се и ми благодаря на всички солисти, че се нагърбиха първо с факта да научат това заглавие, тъй като това не съществува в репертуарите и не е в репертуара на никой от солистичния състав, с изключение на Даниел Макдал, който е участвал в репетиционния цикъл на Deutsche Opera. 50-тият фестивал на оперното и балетното изкуство в Стара Загора е сред най-престижните музикални събития в България и вече е с международно участие. Ще бъдат представени произведения, които не могат да се срещнат в програмите на театрите, като операта Африканката. След което гостува Гданската опера, това е един от най-елитни европейски театри в Източна Европа и не само в Източна Европа, Националният театър в Гданск с неговата постановка Таис, и закрива фестивала Държавна опера Пловдив с нейната най-нова продукция на операта Фалстаф. Три заглавия, отново казвам, които трудно се срещат в репертуарите не само на българските театри, но и на европейските театри, тъй като са изключително трудни за изпълнение. Операта в Стара Загора чества още един празник. 70 години от създаването на първата извънстолична балетна трупа. Една балетна трупа, която в последните три години като че ли отново оживя за класически балетни представления, за което съм безкрайно благодарен. И съм благодарен както на директора на балета Силвия Томова, така и на всички онези млади хора, които предпочетаха да дойдат да дадат своята творческа енергия и потенциал в нашата балетна трупа от повече от 20 страни. Старозагорският балет ще представи новата си продукция Шопениана и Ромео и Жулиета от Чайковски на 5 декември.